Врати ги, врати ги, врати ги, врати ги, врати ги, врати ги. Вади калашник, вади калашник, вади калашник, вади калашник. Чакай, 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 чакай. Идвай, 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 идвай. Клекни тук, приклекни тук, приклекни тук. Ама Little Soul е! Не знаеш ли да е Little Soul? Добре, имам патрони, майко е учене. Те са 5 патрули. Те са 5, тъй че няма нищо. 5 са даже доста лесно да ги изгътам. Дръж тука, дръж тука, дръж тука. Дръж тука. Давай, дръж, дръж, дръж. Бягай към Little Soul, пресяме. Един е готов, един е готов! Един аз убих, един аз убих! Спокойно, дръж, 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 дръж. Гътнал, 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 гътнал. Ой! Само. Един спря да лечи, един спря да лечи, един спря да лечи, един спря да лечи. Внимай, внимай, внимай. Един спря да лечи. Бягай, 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 да бяга, да бяга. Аз убих двама. Айде! Палермо! Катера са на магазин от другата страна, присваря магазин от другата страна. Цел от мяко. Магазин от другата страна. Аз оцелях. Тук някой на тебе, Антонио. Добре. Браво. Магазин от другата страна, присяда. Убий го. Убий го, братче, той ще дигне полицаите. Полицай от другата страна го нацелих много зверски. Сраго е. Да, магазинчето, лъки плъкър. Тели го, човек, тели го. Дай флауто, той има Рико, дай флауто. Къде си Славо, човек? Да. Виждам. От магазина отстрани, магазина от Лаво. Лаво, голямата сграда. Абе, тук полицейна смяна. Лонка, падай на земята. Да, направи се на такова.
Нема такова. Кажи откъде идва толкова много... Кажи откъде идва толкова много полицаи, питай ги. Откъде идва толкова много полицаи, като само 5 на смяна. Кажи, че само един от нас е убил 6 човека. Къде сте всичките полицаи? Присяне? Оп. Господин, откъде толкова много полицаи? Не са ли само 6 на смяна? Ела ми направи сърдечен масаж, брате. Тихо. Убих още един. Още хора от вашите тук. Колко полицаи има тук, човек? Ние избиме 10 човека. Какво Не става? знам, ма колко още има от вашите, имаше още един видео. Само аз съм. И то. Добре, хубаво. Какво става, човек? Моля, какво става? Има много... 6 полицаи тук дойдат 10 човека. Спокойно. Той е толкова много мангаля, ако не е тайна, бе. Аз чувам само 20 мангала под мене, бе, човек. Отляво ли? Няма, той стрига. Аз ще удържа тук отгоре, брат, просто. Още един убит. Аз скоро нямам да имам патрони. Още един умря. Може ли... Какво става сега? Ай, пътеката тук. Добре, тръгвам си. Пътеките. Айде, одим си. Врати ги